Коста. Какво бутнах? Добре, какво се случва тук? Какво скърца? What? Това не съм го играла от няколко дни и съм го забравила. И трябва да го задържа ли? Да. Давай, едно е чук. Чук. Давай, чук. Yes, бей. Давай ми чукът. Дай ми чукът. Нищо се случи. Давай, Нико. Давай. Благодаря ти, Господче. Сега ли го щупих това? Или то се е щупено? Ма какъв е този звънец? Ма тук ли има? Но аз ще куби кола. О, припомних си играта. Не ти трябва сега, моето чудо. На ушки. Абе, моето четка. Леко искали ябълка. Искаш ли ябълка? Какво се случва от тази игра? Аз не искам ябълка. Но ми остави 2 ябълки. Дай на кончета. Кончетата обичат ябълка. Мали страх ме да не дойде Грани. Това колко пъти ще се мести? Бонгола. Бонгчача. Така, много не съм играла тази игра. И ми е малко страх. Кашоните. О, да, аз ги бутнах. Той. О, леле. Колко много ви калах за тази врата. Чакайте да затворя от некъде да не се появи Грани. Че това пуснах без Грани. За какво ми е тази дъска? Не! О май гад! Алекс, не давам на моя кръват. Че там има един огромен паяк. Няма никакво хуги-луги. Там има един паяк, където ще те изяда. Сега всичко отново. Добре. Престани! Отгоре на моя кръват те чака да те изяда. Добре. Мисля, че тук има една камера. Да. Не я пипна. Чупи я. Сега какво се случва? Нищо. Това не бива ли да се затваря по някакъв начин? Може би камерата се затваря. Щом това не се е затворило, значи камерата се затваря.
Или... Спомних си ко! Клетката се затваря. А ако щупа камерата, клетката няма да се затвори. Как си го припомних. Но това за къде ми е? Чакай. Ще го фърля през тук. През терасата го фъргам. Така. Айде и не издаде никакъв шум. Някой идва ли? Грани идва ли? Ако Грани идва, аз ще дойда при нея, ще и ритна в муцуната. Хора, това е доста грипи. Страх ме е. Тук има още един такъв кабел. Така. Не да робиш, бе! Абе! Води какво ще вадиш? Ти да си ровила! Това ще превара и сега. Само. Така се справи. Затвари. Всичко трябва да затворя. Грани да не дойде и тук да ме пляска да уча. Грани ли скърца? Аз отидох навънка. Ще се върна за тебе. Не, това е доста грипи, Това може ли да го откъсна? Вече ме дразни. Ще те откъсна, Авин. Звънче такова. Тук за вратата има такова. Язви. До тук ще бъде този епизод.